Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Това, че Варна продължава да бъде столица на киното в България, не подлежи на съмнение. След като изживяхме филмовият маратон на любовта и лудост, след това се потопихме в атмосферата на чернокръските филми, изживяхме вълненията на Световният анимационен фестивал. От 19 до 26 септември Варна се вълнува с 16-то издание на Международният фестивал на късометражните филми. И колко интересно, в момента, в който връчат наградите, започва следващият филмов маратон на българският игрален филм «Златната роза». В следващите минути ще имам неизразимото удоволствие да разговарям с един млад, неспокоен, напорист и пълен с енергия директор на фестивала. Казва се Цанко Василев, и тъй като ще искам да припомня на уважаемите телевизионни зрители как се заражда този фестивал, защо вече във Варна, какво е маститото международно жури, колко филми участват, какви са категориите, какви са наградите, ето приятният повод да ви превърна в слушатели и да бъдете заедно с нас в сутрешния блок на телевизия Черно море. Затова се позволявам от ваше име да поздравя господин Цанко Василев с добро утро и нека тези емоции, тази усмивка да се отприщи и да дадете пълна информация, защото след броени дни и часове ние ще разберем кои са наградените филми и кои ще заминат и за Холивуд за Оскар. Добро утро! Да. Фестивал за късометражно кино има 16 годишна история. Първото издание на фестивала беше в Велинград, защото ние като студенти търсихме малък град, в който нашето филмово събитие да бъде голямо и значимо и видимо за целия град събитие. Беше успешно. Още първото издание беше международно. Ние поканихме наши колеги от близки балкански държави да дойдат на този празник. Веднага след това дълновидността на тогавашната администрация от Министерството на културата беше голяма и ни покани да преместиме събитието в двореца, за да сформира двореца качествен културен календар, с който да се репрезентира. От двореца да разбираме Бълчик. Да, дворецът Бълчик, откъдето идва името на фестивалът. До тази година фестивалът беше в дворецът в Бълчик. От тази година цялото съдържание на фестивал е преместено във Варна. Ние работиме от дълго време в градовете София, Варна, Велико Търново и Бълчик, като вече Бълчик няма възможността да предостави необходимата инфраструктура, от която ние се нуждаем, за да провеждаме нашето събитие, защото бидейки то вече Оскар квалифайнг филмов фестивал, ние трябва да по задължение филмовата ни програма да бъде в кинозала и не една, защото те са няколко категориите, които са класифицирани от Американската академия, връчваща наградата Оскар. И ние намерихме това гостоприемство тук с наново ремонтираните зали, с доброто техническото оборудване и с вежливостта и ангажираността на хората, работещи тук. Прекарахме почти цяла седмица в това да организираме и да проведем нашето събитие в този комплекс и сме изключително доволни, защото работихме гладко, нашите гости са доволни, прожекцията беше на нужното качество, така щото да спазим оговорките си към Американската академия и разбира се, комплексът предостави възможност да проведем и допълващи се си мероприятия, като Международната научна конференция, която в рамките на два дни, на 21 и на 22, с 5 университета, с преподаватели и научни работници, които правят изследвания в областта на късометражното кино, прочетоха своите си доклади за това късометражното кино жанр ли е и може ли да се гледа на него като на самостоятелно изкуство, такова каквото би трябвало да бъде. Това са първите стъпки на бъдещите големи режисьори. Първите им филми, бъдещите дали са анимационни, документални, игрални. Имаше ли кастинг, за да участва в този фестивал? Или всеки, който желая, кандидатства и влиза в рамките на този фестивал?
Всеки, който желае, може да кандидатства, но дали ще влезне, това е въпрос на селекция. Ние годишно получаваме между 3 и 4 хиляди заявки за участие. Тази година в програмата, която ние изготвихме, има 203 филма, от които 144 са в нашите конкурси. Другите филми са в фокус и в паралелни програми, които са част от нашата образователна програма или част от селекцията късометражно кино, която ние искаме да покажем тази седмица, защото освен нашата конкурсна програма, ние показахме номинирани и наградени от Американската академия късометражни филми. Показахме номинирани и наградени от Европейската филмова академия късометражни филми. Показахме и най-добрите български късометражни филми от селекцията на София Филм Фест. Така че ние направихме една много добра панорама на всичко, което в световен мащаб е излязло и е било отличено, за да може да бъде видяно и да бъде съпоставено, разбира се, и с нашата конкурсна програма. От колко държави са участниците в късометражните филми? В нашия конкурс ние имаме от 51 държави участници, а общо от 203 филма, които показваме в тази седмица, не мога да кажа, защото не сме ги броили. Добре. Любопитно ми е какви са параметрите на международния ви конкурс, какви отличия ще гони международното жури, в какви категории? Ние показваме филми, които са до 27 минути. Това са филми, които са игрални, това са филми, които са документални, това са филми, които са и анимационни и експериментални. Разделени в два основни конкурса. В конкурс за професионалисти с хора, които имат добра биография зад гърба си и отдавна вече не са студенти, и хора, които са произвели своите филми в рамките на учебния процес, в който в момента следват. Наградите, които ще връчиме, традиционно са в злато, и това е нашия награден фонд, който се разпределя от журитата във всичките конкурси, които в момента тъкат. Така, статуетки ли, грамоти, какви са наградите ви? Ние имаме статуетка, която ни е подарена от администрацията на двореца. Това е точно копие на статуята на принцеса Иляна, която е имплантирана в самия дворец. Това представлява и нашата сребърна статуетка, която връчваме. А пък отделно от това, разбира се, връчваме и грамоти, и имаме 10 000 евро в злато, които кюлчета разпределяме в рамките на церемонията. А има ли отличие за най-добър актьор, най-добра актриса, най-добър режисьор? Не. За нас е важно да има най-добър анимационен, най-добър документален, най-добър игрален филм, в каквито категории ние сме класифицирани да изпращаме филми за Американската академия. Също така имаме отличия в същите категории в студентския конкурс, но нямаме отличия за компоненти в филма. А нека да разтворим една скобка за тези филми, които са номинирани с оскарски награди. Това е от няколко години. Ние сме наблюдавани от академията, защото от последните издания винаги присъства наш филм от селекцията в състезанието и са номинирани за награда. Те ни предложиха да бъдем фестивал, който автоматично да изпраща филми да бъдат селектирани и да продължат конкурса напред, защото качеството на нашата селекция е безусловно. И няма значение дали филм е български или от друга държава. Напротив, ние се договорихме с академията задължително да има един български филм във филмите, които изпращаме. И така както Национален филмов център, всяка година Националния съвет за кино гласува кой български пълнометражен филм да бъде чуждестранното участие за наградата Оскар, да бъде предложен за академията, така ние еднолично имаме право да изпращаме задължително един български филм, който да участва в това състезание. Бърза си силва. Господин Василев може да признае на какво ниво е нашият конкурс и как се вписва на нивото на другите международни фестивали на късометражни филми, защото има много фестивали. Много фестивали има в чужбина. Да. В България няма много фестивали за късометражни филми. Не се отнесох в
паралелно се измерим ли с другите международни конкурси? Да, ние сме партньори с няколко много големи фестивали и всяка година имаме щандове на големи пазари и изложения. Ние традиционно имаме щанд в големия конкурс за късометражно кино в Клермон-Феран. От тази година ще имаме щанд и на пазара в Кан, така че ние виждаме какво правят колегите и колегите много добре ни познават. Добре ли се вмесва вашият фестивал в културната програма на Варна? Аз във въведението ти казах колко много фестивали филмови се проведат във Варна, как след любовният фестивал е на чернокръските филми, анимационните, вие след това българското кино. Остава ли си този период, в който показвате филмите във Варна, за последно ли ще търсите друг отрязък от време? Ние не познаваме културния календар на Варна, но от малкото, което знаем за филмовите събития, смятаме, че най-накрая Варна заслужава да има и филмов фестивал в културната си програма. Не, няма да остане септември. Септември не е доброто време за нас. Не защото сезона във Варна не го позволява или пък по друга причина. Чисто в международен план има по-добро време за позиционирането на този фестивал и това е краят на октомври. Дали Варна ще бъде готова и дали Варна ще иска този фестивал да продължи да се провежда в града и зависи от самата Варна. А дали ние ще продължим да го правим тук, защото аз, както казах, ние работим едновременно с няколко града. За съжаление, в много малко от тях е възможно фестивалът като такъв да бъде в неговата си цялост. Ние имаме нужда от конкретна инфраструктура и, за съжаление, градовете, в които може да се проведе фестивал за късометражно кино като в своята си цялост, това са само Варна и София. Не свалям звезди от небето, но чест ви прави, че толкова красиво направихте фоето на фестивалния конгресен център. Толкова ефект на входната врата и веднага се усеща, че нещо значимо става във Варна. Идеята е великолепна и поздравявам организаторите, дизайнерите, които са успяли да направят тези красиви пана и тази безкрайна върволица от плакати на филмите, които участват в фестивала. Това не е случайно, нали? Не, ние имаме отношение към красивото. С изненада разбрахме, че другите филмови събития нямат ангажимента да преобразяват средата, в която се провеждат. Но нека да кажа, че за нас особената ценност и гордост е филмовата програма и селекция. Това е и защото ние сме класифицирани от академията. А иначе средата, в която провеждаме, ние адаптираме така, че да се чувстваме комфортно в нея. И да, ние в момента се чувстваме уютно в фоайето на фестивалния и конгресен център Варна. Даже няколко от последните си коктейла ги проведохме именно тук, в това фоайе, защото ни е приятно. И приятно публиката в очакване на прожекциите да седи на тези удобни столове, да гледа рекламните ви материали в очакване на поредното филмово събитие. Нека да отворим още една скобка за творческото житие-битие на Цанко Василев. Какво е завършил Цанко и какво го привлича в късометражното кино? Цанко е завършил филмова и телевизионна режисура като първи етап от своето си висше образование. Втората по-сериозна част от образованието ми е културолог. Аз работя късометражно кино от 16 години, когато стартирах този фестивал за късометражно кино, но преди това аз съм произвеждал и се радвам и сега да произвеждам късометражни филми. Така не ми е достатъчен този отговор, затова искам да разширя с допълнителни въпроси. Къде се е пръкнал на белия свят Цанко и кое го е привлякло в киното? Защо точно тези кратки форми избрал? Цанко е роден в София от софиянци, които са деца на софиянци, които също са били деца на софиянци, но аз работя в Балчик, Варна и в други градове, защото смятам, че както не можеш да бъдеш студент в собствения си град, така и не можеш да организираш фестивал в собствения си град, защото трябва да влезеш в обувките на своите гости и да живееш битието на своите гости в рамките на фестивала. Логично е да попитам и какви филми има зад гърба си Цанко, какви отличия е успял да получи от участието си в международни конкурси? Най-хубавите късометражни филми, които Цанко е виждал, са неговите.
но за съжаление не може да ги показва на собствения си фестивал, защото не е етично и затова те са единствено оставени само за приятели. Това ще да бъде другия ми въпрос. Има ли филм от Цанко Василев в рамките на този фестивал 16-то издание? Не, не бих си позволил да има. А как се радат идеите за твоите късометражни форми? Това е доста интересен въпрос. Никога не става изведнъж, а това е процес, който се извървява. Дори една моментна случка може да доведе до това да се развие сценарий и който да бъде годен за късометражен филм. Как точно става, това е един акт, който може би никой артист няма в точната формула за това. Добре, но логично да попитам, след толкова много опит, натрупани ленти зад гърба си, Цанко Василев не се ли устремява към големия екран, към пълнометражния филм? За щастие, имам финансиран или поне решен заповед за финансиране на моя пълнометражен дебют, който, разбира се, няма да бъде в чистата си форма пълнометражен филм, а ще бъде сюжетен набор от три късометражни филми. Пита ми така, напира ли талантлива млада смяна от режисьори на късометражни филми? Напира една много добре подготвена и образована смяна от талантливи артисти, които търсят форма за изява и все повече работят в сферата на късометражното кино, без да имат амбицията това да бъде трамплин или да се гледа на техните творчески актове като упражнение. Да, но те търсят и пари, за да реализират тези филми. Те търсят така наречените спонсори, разбиране от държава, но много често се разминават точно с това. И понякога бъркат дълбокия джоб на родители, на баби и дядовци, за да реализират мечтата си. Така е. Даже повечето, разбира се, нямат друга възможност и при положение, че битува старото схващане, че при живи родители е грехота да се работи, няма от кой друг да вземеш финансиране за собствения си филм, когато той не е институционализиран на тази подкрепа и нямаш възможността за автоматично финансиране. Да, може да кандидатстваш в общини и фонд култура. Варна също има практиката да финансира късофилмови проекти, може да кандидатстваш в фонд култура в Министерството на културата за дебютна форма, но проблемът при това е, че е необходимо да имаш филмово образование. А често се среща високо талантливите и потентни артисти да нямат филмово образование и те нямат възможността да се изразят в тази форма, защото администрацията не им позволява да кандидатстват. Цанко Василев не ли бил изкушен да продължи кариерата си на Запад, там където съвсем по-добре се прави и по-качествено кино? Това е въпрос, на който аз нямам отговор. Не веднъж сме имали предложение не просто аз да продължа своята си кариера, а фестивалът да бъде под чужд флаг. Но това за този момент не подлежи на дискусия. Впечатлението от Варна като домакин на този фестивал? Много, много приятно впечатление ми прави радостта на хората, която се вижда на лицата им, когато минат през плъзгащите врати на фестивалния комплекс и ни видят тук работейки. Видят ни, че ние заставаме за това събитие с лицата си и всеки един от нас има конкретни ангажименти и конкретни отговорности. Много, много приятно впечатление ми прави това, че залите са пълни и хората с добро отношение гледат късометражно кино. Много приятно впечатление ми прави тогава, когато те излязат от залата и тогава, когато те дискутират и обсъждат филмите ми навики покрай нас и ни обещават да се върнат пак и те се връщат. Има семейство, което не са пропуснали нито един блок от нашата късометражна програма. И прави приятно впечатление, че екипа, който помага, който сътрудничи на този фестивал, са млади хора, много любезни. С кастинг ли избирате? Не, но кастинга винаги помага. Добре, за финала нека да напомним на уважаемите телевизионни зрители какво ще се случи последния ден на фестивала, по часове.
В 5 часа ще бъдат прожектирани номинираните от нашото международно жури филми, които вечерта в церемонията ще видим кои ще са победители. В 7 часа ще бъдат прожектирани номинираните от основния ни конкурс, от професионален конкурс късометражни филми, които след това ще видим на церемонията, кои ще бъдат наградени. А самата церемония, освен връчването на наградите и освен радостта от хората, които ще получават своите награди, ще бъде съпроводна от най-новия проект на Мишо Йосифов, BG Vintage. Така че музикалната програма ще бъде отново на ниво. И един последен въпрос. Предвидите ли, като дойде до година по същото време, ваници да видят една красива селекция от най-добрите филми, които не са успели да получат награда, но са били на косъм от наградата? Тази възможност съществува. Те, варници, ще могат да видят още в деня на наградите, кои селекция от номинираните и най-добрите филми според журито. Но в следващите години ние ще покажем и според нас това, което ние смятаме, че е най-стойностно. Ще се радвам, ако някои от тези филми ни са наспечели награда Оскар в Америка, и желая успех на организаторите, а на вас в личен план още успехи и пълен напред. Така пожелаваме във Варна. Благодаря ви. Уважаеми телевизионни зрители, в сутрешния блок успях да разговарям с Цанко Василев, директор на 16-ят международен фестивал на късометражния филм. На Варна и върви. Нека да е лято, нека да е есен, нека да има кино и зрители. Дишайте дълбоко, защото веднага след тях маратона продължава с фестивала на български игрален филм «Златната роза». Кирил Аспарухов предизвика Цанко. Доволни сте, нали?